не питай! Пак ще си ни празно! Доволен съм го довел тука, половин България различията един театър няма да остави! Китарска китка, славята павличери! Какъв е това? Бай Сончо, старейшината на нашия род, опората на роден човек. Бе, какво като е народен човек? Що си не то? Абе, много навали се, бе, тук пусти хвърля. Абе, народ, какво ги правиш? Навара ли гардероба и всеки навара какво му душа става. Обаче, много интересна работа, бе. Всичко на короната се хвърля. Обаче всеки вика, произлиза от ведено прогресивно семейство. Какво? Ще се избият за пустата му корона. Йопчи, то, къде? То ведено прогресивно семейство. Пада короната и не я пуска. Абе, пусти ме, човек, пусти ня дека. По-прогресивни от мене дека не пуснат. И ги рита по кабачките. Абе, голям си ми казва. Накрая, за да има мир, аз взех короната. Обаче, това се регрете вие. Там не съм място на вас. Виж тук киното. Цар до цара, тук е на корона, кой по-прави? Остави това да ни казвате, какво да играме? Добре ли сте ли сте? Абе, карата нас остави си вижда малко на вътре. Питах? Какво? Всеки ти вика, питай по-нагоре. По-нагоре, свърши си кислород. Ма казах ти, всеки ти вика, питай по-нагоре. Свърши му си кислорода, бе. Сигурно. Това ще опри хората, бе, значи. Изпонапили се тук дали да пеят, като че ли са втори мак, да му се не види. Разграбили гардероба, всеки насам напам. Абе, станахме за тях, не това косила, значи. Абе, що трябва с тия кукушкари, бе, с тях? Ти ни навлачили, бе, леко бе, тия са, бе, да се не види. Запаля, бе, за толкова време. Абе, беше ти рвали ли сте? Диво, не мога ми мислиш по-диво, значи. Дей така, рода сме. Кой бе, с тебе ли съм рода, бе? Консуматор с консуматорите. Перушинен цар. 20 000 пилци гледам горе си. 4 000 левчета на седмица. Само от яйца. Ма, как не купи една книга, бе? Как не помисли за нещо духовно? Как веднъж ще отиде на театър, на опера, събира трупа, къщата му пълна, ма главата му празна, дами и господа. Майко, кажи му къща му празна, си ще го Дайте бръчките! Значи, като кажеш истината, се бръчките обават. Бръчките! Дай бръчките, Печо! Ето ти бръчките. Йовче ще пия. Аз да Печо ти ще пия. Дайте стопа! Хайде! Радарски, господи!
ти я нашия род. Иначе какво? Ще изчупа така като пръчки един по един. Аз става ви някакъв. Няма сюрте. Няма сюрте. Ай, точно да. Бързо, бързо. Ай, ще бъде да кажа. Така ви искам. Медини и спотени. Не ги ще дам шисти, Оп, Йовчо, я дай мудната съдата. 3, 4. Ме. Не се издържа, Драчо. Че нищо не се е случило, нищо не се случва. Значи седим си докуша в перушина и чакаме нещо да се случи. И си попълне списък. Всяка нормална нация, като отвлече самолет, какви условия поставя? Ами да се усвоят там 5-6 души от затвора, нали? А наш човек, като отвлече самолет, знаеш какви са му условия? Да се вкарат в затвора поне 10 души. То това приятели, колеги, началници и всеки си върви с списъка в джобче. И си го попълва с нови имена. То не че тръгне да отвлича самолет, нали? То за тая работа кураж се иска, другари. Де му го набайгади куража. Ама, тъй случайно да се не мине. Ако се случи самолета, де са го откраднали уния, отвлекли, и така.